Тръгнали са български юнаци да развяват триколор байраци. Тръгнали са български юнаци да развяват триколор байраци. И под Айфеловата кула бият всички само 3-0. И под Айфеловата кула бият всички само 3-0. Зума има тежката дума, нашата система 4-4-2. Наша е трансферната сума, с тая система 4-4-2. Кой ще духа супа в тази група? Кой ще бъде шампион с купа? Кой ще духа супа в тази група? Кой ще бъде шампион с купа? Те с момчета златни за милиони на света ще стават шампиони. Те с момчета златни за милиони на света ще стават шампиони. Зума има тежката дума, нашата система 4-4-2. Наша е трансферната сума, с тая система 4-4-2. Зума има тежката дума, нашата система 4-4-2. Наша е трансферната сума, с тая система 4-4-2. Тежката дума, нашата система 4-4-2. Наша е трансферната сума, с тая система 4-4-2. Зума има тежката дума, нашата система 4-4-2. Наша е трансферната сума, с тая система 4-4-2.